Пандемията от COVID-19 има положителен ефект върху българското село. Доста хора се върнаха към корените си и преоткриха възможността за работа и живот в малките населени места. Мнението изрази Мария Велкова, представител на Видинското пчеларско дружество, по време на семинар «Рестартирай Европа. По-силна за теб». По нейни думи, младите хора, които искат да се занимават с пчеларство, се сблъскват с редица трудности. Има някаква колизия именно между желанието да отглеждаш и да се занимаваш с селско стопанство по природосъобразен начин и в същото време да срещаш трудности, които са свързани с интензивното земеделие, това за което споменах преди малко, а именно използването на пестициди, нерегламентирани пръскания от страна на крупните земеделски стопани в региона. Вярно е, направиха се доста подобрения, инвестиции, включително се създаде една електронна платформа, в която всеки пчелин и всеки земеделски стопанин би могъл да се регистрира и съответно при планирани пръскания пчеларите да бъдат уведомявани. Като целта е именно да бъдат сведени до минимум на екологичните щети от една страна и съответно загубите на пчелни семейства, но всъщност ефикасността на тази система би трябвало да се подобри, така че нейното прилагане и функционирането и на практика да има наистина положителен ефект върху дейността на пчеларите. Какво би могла да направи Европа за родните пчелари? На първо място аз искрено се надявам, че новата обща селскостопанска политика наистина екологизирането ѝ ще бъде реално, няма да остане само на хартия. Ние, пчеларите, лично бихме били щастливи, ако подпомагането наистина се извършва на база на не само заявени и декларирани, но и реални действия от страна на подпомаганите земеделски стопани, които наистина се стремят да не извършват растително-защитни мероприятия, които да ощетяват и да компрометират състоянието на околната среда, тъй като това пряко влияе върху състоянието и върху броя на пчелните семейства, съответно в региона. Всъщност това не се касае само за Видинска област. Да. В принцип това е така. Тъй че ние апелираме от доста години наистина директните плащания към земеделските стопани наистина да имат първо някакъв таван. Защото, както споменах аз преди малко, в момента се оказва, че 80% от европейските субсидии, земеделски субсидии, се получават от една шепа нали, земеделски производители, които всъщност, така да се каже, освояват целия ресурс и за дребните стопани просто не остават средства, от които те биха могли да се възползват и съответно да подпомогнат дейността си. Тук нямам предвид само пчеларите, по принцип малките земеделски стопани, от които наистина държавата ни има нужда, за да може българското село да се развива. Всъщност това е целта на тази програма, а не просто да правим една шепа хора милионери. Така е. Това е едно от основните ни искания, да има таван на тези земеделски субсидии. Друго искане на пчеларите е средствата да бъдат насочени към екологосъобразни дейности.